Здравейте на всички! Днес сме в Мизия. Почистване на два кладенеца. Източваме водата и започваме почистване. Даже сега ни се обадиха, ще хванем и трети кладенец тук. После снимаме крайния резултат от първия кладенец. Първият кладенец в Мизия вече е почистен. Ето това вода излиза. Сега ще избистри водата. И така. Ето какво излезе. Пясък. Пясък и една кофа. Ето кланчето, това наводнение. Това е затъна. Ето кланчето. Ето, още пясък. Помпата работи, вече закрепи ниво и водата не свършва. Легнем.